Слава да бъде името ти, Господи, благодарим и ти, че ни събра и тази вечерна молитва. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Помогни ни, Господи, да си дадеме сметка пред кого стоим и как стоим, защото според Твоето обещание Ти си на всяко място, където двама и трима са събрани Твоето име. Ние си събрахме в Твоето име, Господи. И затова Те молиме да ни ръководиш, да ни помагаш, да разбираме Писанията, защото в Твоите думи има дух и живот. Помогни ни, Господи, когато ги четеме, да ни те услажда Божието Слово, да не роптаеме против Божието Слово, но да се смиряваме и да изпълняваме Твоите заповеди, защото така си казал, който ме люби, ще пази Словото ми. И аз ще го възлюбя и ще му се явя сам. И ще бъде там, където съм аз. И ще седне на моя престол, както аз изпълних Словото на Отца и седнах на Неговия престол. Господи, молим Ти, тия, които присъстваме на това събрание, да ни запазиш до край, за да бъдеме в Твоето небесно царство, заедно с Твоите свети и с всички Твои апостоли и пророци. Молим Те, защити, опази ни от антихристи, лъжехристи, магиосници, слуги на дявола. Господи, благославяй ни, ръководи ни, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, изцерявай ни и спасявай ни, Господи. Алелуя, слава да бъде името Ти. Молим Те, Душе Святи, ръководи ни. Ти ръководи това събрание. Слава, чест и поклон на името Ти. Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Песен. Oh.
Na Голгота, о Исус, за мене на раме,
Само ти по уповай на нея.
праведности, милости Тему пази. Дай от радость жена видишь подрасти. Милости Тему Божьи припомни. Всички подряно повтори. Колко плакам не те бил. Шеста глава от Откровението на Свети Йоан. Видях, когато ангелът сне един от седемте печата и чух едно от четирите животни да говори като с глас на гърмотевица. Дойди и гледай. И видях ето бял кон и на него ездач с лък. И даден му бе венец и той излезе като победител, за да победи. А когато сне втория печат чух второто животно да говори, дойди и гледай. И излезе друг кон, риш, и на ездача му бе дадено да отнеме мира от земята. Та човеците едни и други да се убиват и даден му бе голям меч. И когато сне третия печат, чух третото животно да говори, дойди и гледай. И видях ето вран кон и върху него ездач с капони в ръка. И чух глас среди четирите животни, който говореше хиникс, жито за динари. И три хиникса ечемик за динари. Ала дървеното масло и виното не по, да не повредиш. А когато сне четвърти печат, чух гласа на четвърто животно да говори, дойди и гледай. И видях ето сив кон и върху него ездач, чието име беше смърт. И адът следваше подира му и им се даде власт над четвъртата част на земята да умъртвяват с меч и глад, с мор и с земни зверове. А когато сне петият печат, видях от жертвеника душите на закланите за Словото Божие и за свидетелството, що имаха. И викаха с висок глас, думайки, до кога, Владико, святи истини, не ще съдиш и не ще отмъстиш за нашата кръв на ония, които живеят на земята? И всекому от тях се дадоха бели дрехи. И им се каза да почиват още малко време, докле се допълни броя на служителите и братята им, които ще бъдат убити, както и те. И видях, когато сне шестия печат, и ето стана голям трус, и слънцето стана черно като струмено вретище, и месечината стана като кръв. Звездите пък небесни падаха на земята като смоковница, разлюлана от силен вятър. Както смоковница, разлюлана от силен вятър, хвърля незрелите си смокини. И небето се дръпна и се нави като свитък. И всяка планина и остров се отместиха от местата си. И земни царе, и велможи, и богати, и хинадоначалници, и силни, и всеки роб, и свободник се скриха в пещерите и планинските скали, казвайки на планините и на скалите, паднете върху нас и скриете ни от лицето на Онова, който седи на престола и от гнева на Агнеца, защото дойде великият ден на гнева му и кой може да устои. Амин.
така може да седнете. Малко по-различно е представен Божия Син, че Той също се и гневи. Има разлика между белия кон в 6 глава и 19 глава и някои ги бъркат двата кона, защото и двата са бели. И това ние ще прочетем и за другия бял кон. Без да става. И видях небето отворено и ето кон бял. Оня, който яждаше на него, се нарича верен и истинен и той праведно съди и воюва. Водите му бяха като... Очите му бяха като огнен пламък, а на главата му имаше много корони и написано име, което освен него никой не знаеше. Той беше облечен в дреха обагрена с кръв и името му Слово Божие. Небесните воинства, облечени в бели чисти сон, следваха подира му на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. Той ще ги пасе с железен жезъл и ще тъпче винения лин на яростта и гнева на Бога Вседържител. На дрехата и на бедрото му бе написано името Цар на царете и Господ на господарите. Това е ясно. От тук разбираме, че става дума за Божия Син, за Господ Исус Христос. Но тук имаме друг кон, също бял. Но той е ездач с лък и той е побеждавал. Явно това е една от империите на планетата, която е дадена власт да управлява в началото. И тук искам да ви кажа, че се злоупотребява и казва, това е католическата църква, това е православната църква, това е не знам кой, защото е бял коня. Никоя църква не има такава земна власт за сега. Ще дойде време, когато църквата ще поеме цялата власт на Вселената. Това са империите, които от апостол Йоан насетне върват една след друга и това е дух, който идва уж в името на чистотата и святостта и на реда, но в действителност е от допуснато от Бога, но е от духа на Антихриста. Така много хора считат, че Римската империя е дала на човечество нещо много важно. Римското право. И Европейския съюз се хвалят с това Римското право, Римското право. А правото е дадено от Мойсей, истинското право. Затова и някои считат, че това е Римската империя. След това се сваля втория печат, на който се дава власт на рижия кон. Рижия или червения кон, някакви преводи, но тук са го служили рижия. И на него му се разреши да вдигне мира от земята. И това няма защото се страхуваме да кажем, че това е комунизъм. Комунистическата идея вдигна мира от земята. По целия свят революции избиват се едни срещу други. Излъгаха хората, като им отвърлиха три думи – братство, равенство и свобода. Но никъде няма нито братство, нито равенство, нито истинска свобода. Вие свободни ли сте всички? Може да правите какво си искате? Не може. И в резултат на това, че се развихри червения звяр,
целия свят през 20 век са били избити около 20 милиона души. Около 20 милиона души са загинали. Този конт или този демон или тази сила продължава да действа. Вие знаете в някои страни, където е царело мир и спокойствие, те започват да действат и, разбира се, резултата е съсипия на цялата държава. И сега остава само Русия, може би, да държи за този червен зяр и за червената петолучка. Ние сме говорили за червената петолучка, че е символ на Иштар, на магьосницата от Вавилон. И Мефистофел се е явил с червена петолучка на челото на доктор Фауст. Но това се крие и това се замазва от книгите. Но всичко това е трябвало да дойде, защото човек си го иска. Човек си иска. Комунизъм е дошъл в България, защото българския народ е искал това. Той е проникнал чрез учители, че по-просветени хора. Аз съм питал, нали, учредители на партията, е как повярвахте ли? Ама как да не повярваме? Той е толкова в това учение. Толкова е братство, равенство, свобода. Ама не може да има братство, не може равенство да има. Не може едно зайче да е равно на слона. Няма, не може. Не може да има равенство. Един работите се скъсва от работа, оня го мързи цял ден. Лежи и оди да проси и сега ние да ги направим равни. И тоя дето работи и тоя дето лежи да им дадем по-равно. Не може. Ама ние ще ги накараме тия, дето ги мързи да работят. Айде накарайте. Айде накарайте латин да работи. Да видим как ще стане. Това е лъжа, запомнете го. При Бога нема равенство. Нема равенство. При Бога, казва, има едни съдове за почетна употреба и едни съдове за нечиста употреба. Ако някой от тия съдове за нечиста употреба иска да стане за почетна употреба, той трябва да се очисти. Той трябва да се очисти живота, да се очисти ръцете, живота, мислите, да се очисти и да стане за почетна употреба. А не може да ги туриме на работа. Не може да има свобода. Защо? Защото има дявол. Има дявол. Иисус казва, който върши грех, роб е на греха. И той каза на фарисеите, на юдеите, че са роби. Те се възпротивиха, щеха да го убият с камъни. Какво? Ние никога на никого не сме били роби. Който върши грех, роб е на греха. И може да бъде освободен само оня, когато синът освободи. Сега има модели на възпитание на децата и тия модели на възпитание освободи се от всичко, което те притеснява. Освободи се от вярата в Бога, освободи се от тия изостанали такива отношения между родини, между близки, освободи се. И децата започнаха да се освобождават и младежите и всички станаха роби. Едни роби на наркотиците, едни на цигарите, едни на алкохола, едни на разврата. Роби! Това е положението в средните училища. Не искам да ви казвам каква е статистиката, какво правят и колко от тях употребяват наркотици и колко са блудстват и прелюбодействат. И това е, какво е това? Роби! Свобода! Къде има свобода? Истинската свобода е при Бога.
Когато човек е освободен, той не се притеснява от нищо. Защо? Защото вярва и знае, и Бог му е дал увереност, че дори и да го убият и да го накъсат на парчета, той, неговата личност отива при Бог и продължава да съществува. Тялото е една дреха. Пърляш я и я оставяш. Това е положението с тая измама, която е хвърлена на човеците и човеците си избиват едни други, защото искат да установят братство, равенство, свобода, чиста и свята република, че направим и България, още я правиме и все не сме я направили тази чиста и свята република и е пълно с грабители и всеки краде и лъжи. Това е чистата и свята република. Такава ли трябва да бъде тази чиста и свята република? Карват ги в затворите. Дори ние похвалихме румънците, че там се яви някаква жена, министър на вътрешните работи, излови маса грабители и ги натика в затвора и сега новото правителство ги е послало и ги е реабилитирало. И ги е реабилитирал. И ние се молиме, Господи, освободи България от грабителите. Няма да стане този свят. Целият свят лежи в лукавия. И ето даде се власт на вран кон. Това е бъдещия вран кон, който идва и който ще обърка целия свят. И в целия свят, знаете какво става, бъркоти във всяка държава, колко и да взимат мерки, ще правят усилия, но това е силата на анархията. А при анархията е силата е на правото, е на страната на силния. Който е по-силен, той е прав. Който е по-як, по-силен, той е прав. И той раздава правосъдие. За съжаление, лека по лека тая анархия се настанява в държавата ни, а и в църквите, където започва да няма ред, да няма дисциплина, да не се изпълнява Словото. И църквите се превръщат в сатирични театри, в концертни зали, в опери, драматични театри и Словото Божие се избутва настрани. И ние говориме, четете Словото Божие, четете Словото Божие, четете Словото Божие. Ние сме малко хора, извинявайте, че ви задавам този въпрос, но ви питам пред Бога, Той знае, колко от вас са прочели Библията от едната кора до другата, без да са пропуснали една глава или една Велин пророк, дигнете си ръцете. Брат Христо, не си. Ние не промислите за Вие. Защото така се проповяда по църквите. Стария завет не е важен. Важно е новия завет да се прочете. Но важно е стария завет, защото стария завет има пророчества за новия завет. И те са свързани едно с друго. Те са свързани едно с друго. Ето тия неща, за които говорим сега, за тия коне ги има в Езекиил. За тия откровения, които са дадени, ги има и в Стария Завет. В пророк Йоел.
И така, нека да не се притесняваме от събитията, които стават, защото виждам некои сестри, особено казва, ау, какво ще стане сега това Роналд? Тръмлия, не знам какъв е. Какво ще стане световна война сега? Бе, не бойте се, бе, спете спокойно, бе. Абе, спете спокойно, бе. Господ ще ни опази. Каквото и да става. И затова ние се молиме да можем да избегнем всичко, което има да стане. С този вран кон и с този сив кон, който е още по-страшен, защото след него идва смърт и разрушение. След него идва най-страшното. И видях ето сив кон и върху него ездач, чието име беше смърт. И ядът следваше подире му. И им се даде власт над четвъртата част на земята да умъртвяват с меч и глад, с мор и с земни зверове. Четвъртата част ще последва червения звяр. Четвъртата част ще бъде изтребена с мор. Тая четвърта част, сега ние сме около 7 милиарда, четвърта част са около 2 милиарда. И има такъв план на прах масоните, населението на земята да се намали. И чии служители са тия? Чии служители са тия, които решават да се намали? И някакъв английски принц го попита, какво е вашето желание? Моето желание е да стана бацил и да тръгна по целия свят и да измора половината свят. Неговото желание е това. Всеки си има някакво желание. Някакво желание. Те си имат планове за унищожаване на голяма част от населението. Значи води се война за такова оръжие, което да избира избирателно да умъртвява хората. Генно оръжие, пърлят бомбата и само тия, които са от жълтата раса, изгиват. Едни, които са черни, едни, които са руси. Така е стигнала техниката, че избирателно може и се борят там по ООН да не се употреби това оръжие. Но не знаем дали няма да се употреби и докъде ще стигне. Но каквото и да стане, и даде им се власт да умъртвяват с меч и глад, с мор и с всички земни зверове. И като дойде това време, ако ние не сме в изправност, ако сме в изправност, ще ни отмине. Я виждате какви такива епидемии понякога идват. Но, ако ние сме сега за себе си казвам, аз винаги съм се разболевал от грип, когато не съм в изправност пред Бога. Аз си го казвам. Нещо съм грешил пред Бога. Не съм в изправност, тогава се разболявам. Ако съм в изправност пред Бога, около мене да са хиляди хора болни от грип, идва дома болни от грип, и деца, и молиме се, и грипа не ме докосва. Така и с тия порази и тия бедствия, които ще дойдат върху земята, ние не може да ги отменим. Бог ги е допуснал. А защо ги е допуснал? Поради греховете. И всеки, който греши, прави тия събития да се приближат. И всеки, който се моли и се кае и се очиства и ръцете и пътя прави, тия събития да се отдалечат. Те няма да стават в този час и в този ден,
който някои си мислят, броят разни дни, от тук, от там и тогава ще стане това, еди кога ще стане, няма. Да вярвате на тия неща, защото Господ предупреди апостоли. Не е дадено вам да знаете времената, годините, които Бог е положил в своя си власт. Четем сега малко от Езекиил, за да видим какво казват старите пророци, понеже учителите казват Езекиил 14. И видях под жертвеника думите, а това е за белите дрехи. Нека слушат първо пророците и после другото ще прочетем. Ако пък пророк допусне да се измами и каже думата, и като че ли аз, Господ, съм научил този пророк, то аз ще простра против него моята ръка и ще го премахна от моя народ Израил. И ще понесат вината за беззаконието си, каквато е вината на запитвача, такава ще бъде и вината на пророка. И видех към мене Слово Господне. Сине човешки, ако някоя земя съгрешава пред мене, като вероломно отстъпва от мене и аз прострех върху нея ръката си, унищожих в нея хлебната подпорка, пратех върху нея глад и почнах да погубвам по нея люда и добитък, и ако се намеряха в нея трима души, мъже, Ной, Данаил и Йов, то те със своята праведност биха спасили само своите души, казва Господ Бог. И така нататък, ако пролее кръв върху земята, или ако напратех върху тая земя меч и казах меч, мечо мини през земята и започва да изтребваш по нея люди добитък, отново Господ говори, то трима мъже сред нея, жив съм аз, казва Господ Бог, не биха спасили ни синове, ни дъщери, а само те биха се спасили, тримата, Йов, Данаил и Ной. Защото Той казва Господ, Бог, ако четирите мои тежки порази, меч, глад, люти зверове и мор, пратя върху Йерусалим, за да изтребят него люди и добитък, и тогава ще остане в него остатък синове и дъщери, които ще бъдат изведени оттам. Ето те ще дойдат при вас и вие ще видите поведението им и делата им и ще се утешите за това бедствие, що съм напратил срещу Йерусалим, за всичко, що съм напратил върху него.
Така че от Господ е допуснато всяка пораза, всяко бедствие, всяко разрушение. И колко се спасиха, щеха да се спасат трима. Със своята праведност. Тогава какво да правим? Ще търсим Христовата праведност. По край Исус да се спасим и ние. Но и колко се спасиха? 8. Колко праведници имаше? Един. По край него се спаси жена му, синовете и снахите. Така и ние, за да се избавим от тия бестия, трябва да се прилепим към Исус, да станем негови братя. И тогава нещата се променят. Но без вяра няма да стане и затова много хора ще подгинат именно защото не са поискали да повярват. И не напразно Исус казва, който не повярва, е вече осъден. Който не повярва, когато дойдат тия порази, той е осъден и няма защо да се сърди. Защо стана това, защо онова, защо там стана земетресение, защо там стана ураган. Ами стана, стана. Ето тук една сестра, там седеше. Когато стана този ураган, изтреби много народ в Ню Орлеан. И тя стана и казва, е, защо Бог го допусна? Ето там са загинали невинни хора. Ама една седмица преди да стане, аз се срещнах с една жена, една сестра, която дойде от Ню Орлеан. И каза, брат Петре, страшен разврат. Вървиш по централната улица, публичен дом, до публичен дом, голи жени на балкона, казват, заповядайте. От другата страна на улицата, клубове, гей клубове. Една седмица преди да стане тая работа. И тая сестра, ами защо? Ето там загинаха, вика, невинни хора. Не вярвам да са загинали невинни. Ако имало невинни хора, които са притеснявали душите си като Лот, в Содом и Говор, Бог ще ги изведе. Не може той да допусне нечестивите да загинат заедно с виновите. И видях, и викаха с висок глас, по-нагоре. А като сне петия печат, видях под жертвеника душите на закланите за Словото Божие и за свидетелството, що имаше. Тук трябва само за това да се спра. Как може да има души? Еми ето ги душите. Ето ги душите. Братята адвентисти, умираш и край. Нема спомен, вече нито помниш, нищо не. А тия помнят ли тук? Те как отидаха под престола на Бог? Видях душите на на закланите за Словото Божие и за свидетелството, що имаха. И викаха с висок глад, думайки, до кога, Владико, святи и праведни, не ще съдиш и не ще отмъстиш за нашата кръв на ония, които живеят на земята. На ония, които живеят на земята. И всеки му от тях се дадоха бели дрехи. И им се каза да почиват още малко време, докъде се изпълни броя на съслужителите и братята им, които ще бъдат убити, както и те.
защото присъдите му са истински и праведни. Защото той ще съди великата блудница, която със своето блудство направи да се разтлее земята и отмъсти за кръвта на равите си, загинали от ръката й. Тая блудница е тайна организация, която избива християните, която иска да унищожи християнството, която иска да наложи нова ера, ерата на Водолея. Ерата на Водолея и християнството бъде затрите унищожено. Обаче ние вярваме, че няма да стане. Защо? Защото Господ Исус казва: портите адови няма да надделеят на църквата. Няма. Ще се опитват, но няма да надделеят. И вие знаете какво става по църквите по целия свят. Гейове за пастири, за епископи, жени епископи, жени пастири и свещенички. Какво е това? Отстъпление те го правят, за да може да дойде отстъплението и така да се въцари антихриста. Само че 3 години и половина, казва там Даниил, и блажен он е човек, който надживее тия 3 години и половина. И 3 години и 7 месеца. И всеки му от тях се дадоха бели дрехи. Ние говорихме за тия бели дрехи, че в библейския речник са написани, че там се продавали бели дрехи и Исус ще им подари по една бела дреха. А тая бела дреха е, прочетахме го, са праведните дела на светиите. Висонът, белата дреха е праведността на светиите. А тая праведност се добива чрез Христовата праведност. Иначе нашите дрехи са мръсни дрипи. Нема такъв човек, който да е живял на тая земя и да не е съгрешил. 13 псалом. Всички са грешиха, купно негодни станаха, извършиха гнусни дела. Това е истина. Това е записано в Библия и това е истина. И как ще бъдем облечени с бели дрехи, като се покаяме и приеме Христовата правда? Но след като сме се покаяли, трябва да има промяна. Ако си оставаме в старите мърсоти, как ще стане? Ангела ми каза, че не може да присъства там, където има грях, защото греха вони. Греха вони. Как да се махне греха? Чрез изповед и чрез молитви да бъде освободени от греха. И видях, когато сне шестия печат, и ето стана голям трус, и слънцето стана черно, като срутено вретище, и месечината стана като кръв. Звездите пък небесни падаха на земята, както смоковница разклатена от силен вятър, хвърля незрелите си смокини. И небето се дръпна и се нави като свитък, и всяка планина и остров се отместиха от местата си. Това събитие трябва да стане, и апостол Петър говори за него. Пророк Йоел говори за него. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи денят Господен велик и страшен. Пророк Йоел.
в ония дни, след оная скръп, слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си. Марка 13:24, това са думи от устата на Господ Исус Христос. И аз вярвам, че слънцето ще потъмне и месечината също няма да даде светлината си. И да видим тук какво пише в Исаия 13 глава. Ето денят Господен иде лют, с гняв и пламнала ярост, за да обърне земята в пустина и да изтреби от нея грешниците й. Звезди се небесни и светилата не дават от себе си светлина. Слънцето се промъчава при изгрева си, месечината не сияе светлината си, а аз ще накажа света за злото и нечестивите за техните беззакония. Ще премахна високоумието на горделивите и ще унижа надутостта на присмивателите. Такива събития, както виждате, са предсказани и в Стария Завет от пророците. И така, това е в Стария. Сега па да видим в Новия Завет. Тук има още от Исаия. И ще влизат човеците в скални пещери и в земните пропасти от страх пред Господа и от славата на Неговото величие, кога се дигне Той да съкруши земята. В онзи ден човеците ще търсят смъртта, ала няма да я намерят. Ще пожелаят да умрат, ала смъртта ще побегне от тях. Тук искам да ви кажа за един случай в Нови Хан. Имаше една магьосница, която много пъти е била изобличавана, но тя не се е покаяла. Когато се е разболяла, вече тялото ѝ се е разлагало и червясало. И черва ѝ се лазали по тялото ѝ. И са викали свещеник и тя, за да умре. Защото, нали, сигурно има такава молитва, Господи, нали, дай му... Да освободи душата ѝ. За да се освободи душата ѝ, що не се освобождава. И хората в Герман са викали, ето, ето това слово ще дойде върху такива магьосници и такива антихристи, които ще искат да умрат, но няма да могат да умрат. Ще викат смъртта. И това е един пример, за който са ми разказвали от Герман хората. И иска да умре и не може. Цялата е в черви, ядат, а червите и не може. Защо? И хората казват, еми защото, вика, Господ не я иска, защото е магьосница. Ама тя е била посла и от дявола, и дявола не я иска. И дявола не я иска. А в Герман имаше и друга магьосница, който явно беше и направила магии там на три деца. Две момичета и едно момче. И те пищеха нощно време, аз ходих да спа при тях там.
ученици говорят им духове, сега ще умре, сега ще умре. И децата се оправиха, завършиха образование, заминаха сестрите за Америка, за Канада, брат им има фирма, това беше отдавна, но когато магьосницата е оплашила целото село Герман, има син, който е работил в Коми, идва, ще се жени, оговарят ресторанта, всичко е готово, кумове, сватове и в неделя е сватбата. И майка му отива при него и вика, сине, ставай да не закъснеем и днеска ти е сватбата. Ама сине не чува. През нощта умрял. И като застанала там, нали, то от свидетели съм го чул, какво застанала пред отворения гроб, дигнала ръце нагоре и извикала, Господи, много зло съм правила на хората, но и ти много жестоко ме наказа. Е, цял живот се прави зло на хората и после искаш Господ да те благослови. Как да те благослови? Страшното е, защото много магьосници си въобразяват, че служат на Бога. Това е страшно за тях. Е така се бъде, ще викат оле-ле и така ще викат смъртта. И веднага в ония дни, след оная скръп, слънцето ще потъмне и месечината не ще даде светлината си. И Йоил казва, че тогава всеки човек, който извика към Бога, ще бъде спасен. Всеки, който каже Господи, ще бъде спасен. Колкото и грешен. Когато беше земетресението във Вранча, София се разлюля, цяла София, цяла България се разлюля. Хората изтичаха навънка по улиците. Беше през март, ако не се лъжа. И тогава, на следващата нощ, аз сънувах сън, който говори от небето и казва, всеки човек, който по време на това земетресение извика Господи, записах името. Това е Бог. Ама който извика мамо, тате, нема го. Който извика Господи. И затова, когато сте в някакво отеснение или катастрофа, или нещо става, викайте Господи, милост. Такава е неговата милост. И когато този ден Господен, защото много хора казват Стария Завет, некъде пише, да дойде Деня Господен, да дойде Деня Господен. Какво ще стане, като дойде Деня Господен? Земни царе, велможи, богати, хилядоначалници, силни и всеки роб и свободник се скриха в пещерите и планинските скали. А мисля, че Ездра казва, че когато дойде този ден, ще останат живи само тия, които са били в скалните пещери, не са били докоснат. Явно е, че ще има някаква термоядрена война, при която всичко е отвънка. Нали, може би знаете за каква е неутронната бомба. Когато бехме войници, тогава се появи неутронна бомба. И ние питаме каква е разликата между командирите и те казват при атомната бомба ето ние сега сме насядали тук в
трапезарията и ядем. Пада атомна бомба, не остава ни трапезария, ни хора, ни човечи, не остава нищо, ни казарми, нема нищо. Това е атомната бомба. При неутронната бомба, пада неутронната бомба некъде и трапезарията остава, яденето остава по масите, ама нас ни нема. Ние си изпаряваме. Ние си изпаряваме. Така са ми обяснявали в казарма. Всичко това се трупа. Гледах един филм. Едни журналисти отидаха при мисля, че началник на генералния щаб ли беше на времето на Съветския съюз. И той има едно куфарче и на това куфарче има един червен бутон. И ако той натисне червения бутон, всички ракети, които са насочени към Америка или Европа, гърмат. И Европа и Америка ги няма. И журналистите го питат, ама вас не ви ли е жал за тия хора, бе? Там ще загинат старци, жени, деца. Той каза, аз съм войник и изпълнявам заповеди. Дигат се и отидат в Америка при началника на генералния щаб в Америка. И той има същото куфарче. И го питат, ако ти каже президента да натиснеш червения бутон, ще го... Е, как аз изпълнявам заповеди? И какво става? Еми, нашите ракети ще ликвидират Япония, Русия, Китай, цяла Азия. А как ще се унищожат, не се знае. Ама не ви ли е жал, бе, човек? Ще избиете толкова народ, бе. Аз съм войник и ако ми кажат, натискам бутон. Разбирате и докъде е стигнал. И президента на САЩ и президента на Русия, не дай си Боже, се родат от деца и са антихристи, вич няма да им мигне окото. Вич няма да им мигне окото. И колко ракети имате? Ами, питат руснака, имаме толкова атомни глави и ракети, че целият свят може да бъде унищожен 4 или 5 пъти. Не един път, 5 пъти може да бъде унищожен. Отидат при американците. Колко ракети имаме? Ами толкова, че 3-4 пъти може да унищожаваме света. И как ще го унищожите един път, като го унищожите, какво ще го правите след това? Какво ще го правите след това да го унищожавате? А иначе се събирате, казват, събираме се в ООН за разоръжаване. И кого разоръжиха? България разоръжи. Що нема армия. И без това не имаме много нужда от толкова голема армия. Обаче армията на България сега колко един стадион да си съберат на един стадион, си събират по 30-40 хиляди, толкова е армията на България. Не дай си Боже. Не дай си Боже, некои да ни нападне. Ние вярваме, че Господ ще ни опази. Но казвам ви една истина, за времето беше тайна. Аз ходих в Казанлък, във военния завод да взема едни специални тръби и специални материали. Едни от тия материали отидоха за атомен реактор в БАН, а други отидоха между Княжево и Бояна в една вила. Там се строеше вила, която беше на 4 етажа надолу в земята, бетонирана с страшни такива модерни материали. Тая вила беше за един
другар от Централния комитет на партия. И аз питам моя шеф, какво ще прави 4 етажа долу в земята? Ако стане, вика, атомна война, всички софиянци измърт, той ще остане. Обаче замина си човека с тая. И наши хора ходяха там да работят. Разбирате ли какво правят човечеството? Мислят да унищожат света, те да останат да живеят. Абе няма да останете, бе. Няма да стане. И затова те си правят, нали, скривалища. Казаха, къде? Казаха тук, че от не Министерския съвет, а от президентството, долу има някакво подземи и е дълго, не знам колко километър. Има канал. От тук да бега, там където е бил другар Живков, ако стане война по канала, този канал е голям, може да го вземат и да го закарат некъде на Витоша горе и да го спасат. Но и в тях има страх, когато няма страх. Една година по време на комунизма, това е било 84-та година. Ние се молихме на Рождество Христово и казваме в молитвите: Господи, нека Витлеемската звезда да изгрее над България. Тая звезда да я видиме. И спомням си, че на Димитър Куличев, дъщеря му Ели, и тя повтори същата молитва. Господи, наистина искаме да видим Витлеемската звезда. И на другия ден се появи една звезда. Тая звезда стана над копитото и ден и нощен беше там над копитото. И светеше. И хората по Витошка се събираха на групи и гледаха звездата. Аз съм свидетел. На това и аз съм гледал тази звезда на обед. И другаря Живков нарежда. Понеже го питат там войните, каква е тази звезда? Те казали, ми сигурно са извънземни. Не може ми. Аз го помня майка ми. Какво ти? Майка ми е разказвала, че тя е виждала тази звезда. Майка ти е виждала същата звезда. Звезда и че хората са говорили, че това си прилича на чиния. Ама събираха се на групички и гледах, викат, ето е звездата. И на другия ден пак седи там, тази звезда. Улиците се спират и гледат хората. И другара Живко беше наредил да се сложат противо такива не ракети, а как се казва, брат Христо, ти си по... Орадия, зенитни орадия на партийния дом, на Народното събрание, на Министерския съвет, ако дойдат извън земните, да ги трепат във въздуха. А работническо дело на първа страница пише: софиянци са полудели, седат по улицата на групички и гледат планетата Венера. Ама тя Венера не седи денонощно там над копитото, бе. Планетата Венера. За успокоение на народа. Господ дава такива белези и ние, като видяхме тази звезда, благодарихме на Бога и казваме: Господи, благодариме ти за Витлеемската звезда и се радваме, и идваше така голямо присъствие и радост при нас. А другите треперат. Защо треперате, бе? Нали вие сте праведните? От какво ви е страх? От какво ви е страх? Извън земни. Ама какво да се чудиме? Сега има един професор в БАН, който точно с това се занимава. На Гриша Филип Костинов. Професор Филип. Той беше доцент, сега е станал професор.
и неговата задача е да установява контакти с извънземните. И той беше казал, че извънземните му казали, изобщо не си въобразявайте, че с разни уреди, с разни радари ще може да ни прихванете. Не можете. Ние толкова сме напреднали, че с радари не се прихващаме. А защо не се прихващат? Защото извънземните са духове. Те не са материални, те не могат да се прехванат. Дяволите не могат да ги хванат. Ето идват такива събития и ще дойдат и ще започнат да стават по-големи събития, които ще стряскат хората, които ще се паникьосват. Такива моменти казва Исус, какво да направиме? Какво казва Исус, когато дойдат тия събития? Изправете главите си! Когато дойдат всички тия събития, изправете главите си! Защото е дошло времето за вашето избавление. Защото ние си мислим, какво е избавление? Ами тук на тая земя, това е мърсотия на всеки. Сега отговарям на брат Ради за събота, каза, че е видял някакви човеци с глави на прасета. Какво означава това видение? Не хвърляй бисерите на свинете. Това означава. Ти ги виждаш човеци, обаче ако почнем да ги говориш за Библията, за Исус, за те почват да хулат. Почват да псуват, да хулат. Не хвърляй бисерите на свинете. Щом ги усети, че си подсмиват, щом ги усети, че мрънкат, спирай. Спирай. Не им говори. Аз знам, че ти искаш да благовестваш, да им говориш, обаче резултатът е такъв. Резултатът е такъв. Нали, онзи ден сестра ми се оплаква, моите братовчери, отишна да им говори за Бога, те се смеят, вика, говорят мръсни вицове пред децата и страшна работа. Страшна работа. И аз дойдох оскърбена, наранена, еми, сестро, нема да те послуша. Нема да стане. Нема да стане, защото нашата братовчетка, нашата, т.е. баба им, беше много вярваща, аз имам откровение за нея, че тя отлетя в небето. Баба им. Обаче майка им се колебаеше. Тя дойде един път с мене на Бачо Киро и повече не стъпи. Баща им спореше с мене и апостол Павел е изопачил закона Моисеев. Какво е изопачил апостол Павел Моисеевия закон? Какво казва? Еми нито една плът няма да се спаси по дела изисквани от закона. И какво казва? Да нарушаваме закона ли? По-надолу какво казва? Тогава да грешиме ли? Да не бъде. Да грешиме ли? Със закона се открива греха. Закона е даден за престъпници. Закона не е даден за тия, които се пазят от греха. Той не се отнася. Много пъти съм го казал и го повтарят да го запомним. Влизаме в една болница и там пише, тук не се пуши. Този закон за мен не се отнася. Но за пушачите се отнася. Тия, дето пушат, за тях се отнася. Ние бехме с Димчо на Черепишкия манастир и на вратата на Черепишкия манастир с големи букви беше написано. В района на манастира е забранено пушене, а долу двама свещеници стоят на един и на другия край с цигари в устата. Помниш? Абе, трябваше ги снимаме, ама заедно с плаката и да ги пратим на някаква телевизия. Тук не се пуши в района, а те са цигарите в устата. Спазили ли са закона? Самите те не са го спазили. Тия, дето куват законите, не ги спазва. И така, вярвайте, защото тия, които уповаваме, ще дойдеме и ще видиме и ще чуеме това, което Господ казва. А когато дойда, ще видите разликата между това, който вярва в мен и това, който не вярва.
Той, който ме почита и той, който не ме почита. Не ме почита. Тогава ще видите разлика. И ние да устоим до края, да почитаме Господ, да вярваме и ще видите, че има разлика. Защото сега народа казва, няма разлика. Вярваш, не вярваш. Той не вярва, ама всичко му е наред. И пари има, и апартамент, и луксозна кола, луксозна обзавеждане, не вярва. Е, така е. Един пример има там за един християнин. Се моля, каза, Господи, абе то антихрист, вика тук, порази и направи в селото, а ти му даваш и богатство, и голема къща, и красива жена, и деца, и всичко. А он е там сиромах, праведния, ни къща, ни това, с 300 зора си изкара прехрана. И Господ му отговорил. А след това един е починал и му направили богаташа голямо погребение с трима владици. А тоя сиромаха отишъл в гората и го разкъсали вълци. И вика, къде е правдата? И Господ му отговорил. Тоя сиромах ти мисли, че е много праведен и нищо не е съгрешил. Обаче той има грехове и за своите грехове беше предаден да бъде изяден от вълци. А той е богаташ, ти мисли, че е много грешен. Нали? Да, много е грешен. Само, че той е направил и някои добри дела. И за тия добри дела му плащам, като му права големо погребение. А след смъртта си плаща за... ще отиде в ада и ще плаща за греховете. А оня сиромах плаща тук на земята и отива директно в небето. Това е Божията справедливост. Ние не можем, това е за ада, он е за рай. Понеже знаем, че не има праведен ни един. И така, не завиждайте на тия богаташите. Днеска ми се обади Росен и казва, хода в една църква, където се говори само за просперитета, само за богатствата. Счита се, че който не е богат, той не е духовен. И казвам ти на кого вярваш? На тия пророци, учители или навярваш на Господ Исус Христос? Вярвам на Исус. А Исус казва, не можете да сложите на Бога и на богатството. Това са думи на Исус. Нека ме чуят тия проспериращи християни. Не можете да сложите на Бога и на богатството. На български, защото иначе е мамона. Дали? Мамона е Бога на богатството. Не можете. По-натам какво да говорим? А не трябва да бъде проспериращи милионери. Бъдете милионери. Обаче тогава ще служите на милионите. Тогава ще служите на милионите. Торонто Блесинг. Това е Торонто Блесинг. Благословението от Торонто и който го преме става милионер. Всеки християнин е милионер. За какво ти си тия милиони? Ще може да ги изведеш? Не може. И за какво да ограбиш сиромасите, дето сега нямат какво да ядат и мръзнат, не може да си платят квартирата. Защо? Защото има някои милиони, а има и милиарди. Айде, милиони както и да е. А за какво му са милиарди? България има милиардери. А колко са в Русия, да не говорим. Кой ги наричаха там? Олигархи. То там не докараха братушките с равенството, че ни са олигархи, а ни умират от глад. И този ден казаха, Русия е на последно место в Европа по жизнен стандарт. На последно. Пред Русия е Албания. Пред Албания е Молдова и тогава е България. И тогава е България. Разбирате ли какво става?
Още на времето казваха: отворете границите, бе, отворете границите и нека вашите синове и дъщери свободно да заминат за Съветския съюз. Ама те не заминаха за Съветския съюз, заминаха за Америка. И сега негодуват и всеки ден говорят по радиото и телевизията против Трън. Трън ли е, Трън ли е, какъв е, че ще затвори границите и ще изфърли всички такива, които ги знаят, че не са дошли там за да работят, да се трудят, а да ровят и да правят революции. И ще ги измете от там. И всеки ден гледайте телевизията, ще ви гърмат против него. Сега е дал един списък. Сирийци от Ирак, от Сирия, от не знам къде, да не се приемат. Утре ще даде друг списък. Българи, руснаци, китайци, айде. Кажи, брат, кажи. Чакай, ма. Понеже ти каза за милионери, първи ден четах 10 000 милионери в България, поне 5-6 милиардери. А колко милиардери? 5 милиардери. Да, знам, че имаме. Ще видим защо това се стана. Скоро е имало тържество на един милиардер, защото има вече четвърти милиард. 4 милиарда. А бледия кон какъв блед цвят е? Кое? Бледия кон. Бледо рог, бледо червен, бледо... Бледия кон. А, пепеляв, сив. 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 Да, и аз ти помислих. Сив е за смъртта, дето следва след него смъртта. Сестро, не ми вярвайте да говорите. Ето какво пише. Гледай какво пише. Абе, ласа се стихи. Това е ала-бала. Но това е истина. Истината е тук. Слушай какво казвам. Яков 2.5. Слушайте, любезни ми братя, неизбрани Бог, уния, които са сиромаси в светски неща, богати с вяра и наследници на царството, което обещал на той, който го любят. 2 Коринтияни 6.10. Като наскърбени, а винаги радости. Като сиромаси, това са апостолите. Но обогатяващи мнозина, като че ли нищо нямат, но притежаваме всичко. Аз няма какво коментирам. Като че ли нищо нямаме, но сме богати. Защо? Защото Господ се грижи. Копия от това, което е написано на бето, аз това вярвам. Но човек се не вярва. Уважавам ги, като Божие творение. Може ли да дема лището, ако си свършил? А, не, това са. Брат Петре, благодаря. Тук само исках да питам. Тук ето пише края, нали, не отвари Библията. Защото е дошъл неговия... Защото е дошъл великия ден на неговия гняв. Това е денят Господен според Исаия, така ли? Да. И това, това е второто пришествие, или какво е, не се знае. Но между другото, нали ти каза така, откровението все пак е запечатена книга. И неправо съм разбрал. Така е. И само каквото Господ благоволи, каквото открива. Как ти открива за това, че тия седемте духове, които са ангелите около Исус най-близко, те какви са, които нанасят пораженията ли, или тия да сега ще четеме? Имат ли връзка с тия пораженията? Ами те само читат, те казват да падне това и това, да дойде еди какво си, а има сили, които действат, не са ми тяги. А силите са, тук даде му се, ето тук три пъти е напил, даде му се на топора, даде му се, даде му се, даде му се, Господ дава. Ама тоя кон не е ангел, тоя кон е дух. Даде, да. Дух. Както ние говорим и тук, ето, аз си казвам, миналата събота аз видех във видение, че тук има дух на Антихриста. Да се маха. Той е дух на Антихриста. И той е дух на Антихриста работи да изопачава писанията, да се противи на словото, да води хората към магии, към магиосничество и така. И той дух е тук, защото е имало човек, който е обладан от този дух. Той може да е много хрисив. Когато работех 6 септември, Господ ми дойдоха да ме завербуват. Идва Никола Джатов, ако е жив да ме чуе. Идва при мен и казва, аз съм християнин. Обаче Святия Дух ми казва, лъже, антихрисе.
Дядо ми беше свещеник. И аз му казвам, Кольо, лесно ли ти е да лъжиш? И той се ухили такъв, и си замин. Идва втори, пак Никола Чолаков. Дано да не е роднина на Димитър Чолаков. Ние сме християни. И пак Святия Дух ми казва, лъже, антихристи, пратени да те подмама. Антихрист! Вика, може ли да ме заведете на вашата църква? Искам да дойда с тебе на църква. Ако си християн, ти трябва да ходиш на църква. А, не, не, не можеш, защото аз имам двама студенти и те ще ги уволнат, ако видят, че аз хода на църква. Е, към християни си, като не ходиш на църква. Лъже! Идва трети и казва, брат Петре, здравей! И пак Святия Дух ми открива. Антихрист! И аз му казвам, здраве желая, лъже брат Борис. Как така, лъже Борис, как така? И другите колеги, много добре знаеш как. Как така? Как така? И така, този дух действа в човечеството и днеска, в много хора. Всички от тях, които са против Исус, са антихристи. И апостол Йоан го казва, такъв човек е антихрист, който не вярва и изопачава писанието. И няма какво се чудите, има антихристи по амвоните, накачени са там агенти, шпиони, доносници и те си живеят живота, обаче не знаят къде ще се събудат. Не знаят, защото в съдния ден Господ знае. Той ми изпрати преди такъв пастир на Бачо Киров, и да го попита и кому служи, на Христос или на Антихриста. Той се развика срещу мене и след един месец и замина. Иди кажи на оня там, председателя на 50-ния съюз, кому служиш, на Христос или на Антихриста? Не е така, брат Петре, това, което говориш, не е верно. Инфаркт тук и си замина. Защо не е верно? Защото лъже. Защото Святия Дух каза, че е верно, той каза, че не е верно. Разбирате ли? Друго е, ако имам неко видение и се съмняваш, ако Бог говори и каже, иди му кажи на тоя. Служи на антихристите и тоя не е верно, заминава. Прави Бога лъжет. Прави Святия Дух лъжет. Това е същото. Вие видяхте тук, когато Мара Пашова дойде да я обвинява една, че е магиосница и аз се попитам. Божието име попитам. Сигурно ли си, че Мара? Да, сигурно си. И умре. Това е истина. Играят си с огъня. Играят си с огъня. Не ги мора аз, но те си заминават. Те си заминават. Защото си играят и казват, е. А защо? Защото цял живот са служили на антихристите и лъжат, че не е вярно. Ако бех казал, да, вярно е. И отидах при Петко Бачваров. И му казвам, Петко, Господ казва, че ти служиш на антихристите. И ти си информатор. И той каза, вярно е, брат Петър. Вярно е. Станах член на партията и ми поставиха партийно поръчение да се изприятеля с Петър Велев и да докладвам къде ходи, какво прави, защото не могат да го хванат. Не могат да ме хванат, защото аз се моля вечер, в събота. Господи, къде да отида на църква? А в Княжево? Господи, другата не е. Къде да отида? На Бачо Киров. Другата, къде да отида? В Баптистката. Другата, къде е? В Александър Невски. И ме вика майор Никола, ядоса ми. Абе, за тебе нема ли църква в България, бе? Нема ли една църква, къде е да си ходиш на църква? Какво значи това? Не могат да ме открият. И тогава пращат човек, който да стане приятел с мене. Поет. Той е поет, нали? Има негови стихозбирки. И като му казах, каза, вярно е. И след много години, ето тук дойде,
и казва, брат Петре, прочете в книгата там. И царене чрез вяра, и там говори за три мъдоносници. Един е аз ли съм? Ти си Петко. Знаеш ли защо си жив? Защото каза вярно. Ако беше казал като ония, не е вярно, ще си заминеш и ти. Това е истина. Не е вярно. Какви са тия хора? Антихристи. Кажи. Последно. Тук за черния кон има едно, как бе, като белек, че когато се явява черния кон, шест си каза, глас се чува от членте живи същества. Глад. Един хеникс пшеница за динар и три хеникса ечемик за динар. Преди 7 години сме разглеждали пак това и аз тогава, като го прочети, тръгнах на пазара и гледам сега колко струва пшеницата и ечемик. И вех, че са едно към едно, викам, а, черна кора го нема. Дали път това, брат Петър, да не спада в ерес? Дали път това не е някакъв знак? Не знам. Питам се. Ами, може да е знак, защото ще изчезне пшеницата и хората ще ядат повече ечемик. Защото ечемик ще има, сигурно. И няма да стига пшеницата за хляб. Но тук се отклонявам на времето. Хрущов реши, че на декар се получава 200 кг, те са получавали по-малко, сигурно. И да не се сади жито, да се сади това царовица. Защото от царовица се получава повече. За да може да ядат, да има храна, нали, за братята и сестрите в Русия. И руснаците го кръстиха кукурузни цар. И нищо не излезе от това кукуруз, защото неговите планове излезоха фалшиви. Той нареди да се разорат целините от това време, аз помня. И разораха целините и ги засяха. И като духна един вятър и житото стана е толкова. Е толкова. Даже даваха как комбайните жърват. И е толкова и клавчета. И се отказаха. Не става така. А народа на Русия го намрази. Нашите комунисти също го намразиха и също му викаха кукурузния цар. Защо? Защото той какво каже, нали, антихриста? Какво трябваше да направи, за да има добра реколта? Да върнат църквите. Разрушените 62 000 църкви в Съветския съюз да бъдат възстановени. Сега ги възстановяват. И сега може да имат добър урожай. Ето аз ви казвам, няколко пъти съм говорил с стари хора в Долно Камарци, казвам, глупости пишат. Ей, кой си теке се е получил 200 декара, 200 кг на декар. Кой е 200 кг? То не е нищо, бе. Ама ние получавахме по 700-800 на декара, те 200. Навикам, чиче, те са получили по 400. Ама 200 са изчезнали и отчитат 200 и казват, че е много. И същия това дедо Мито, като раздадоха нивите, той насея една нива, 2 декара са жито, за да провери дали земята е толкова изтощена, че не може нищо да изкара. И когато ги ожена и прибра житото, ме срещна пред дедо Мито пред църквата, аз отида към гарата и той: Петре, ела ти кажа нещо. От 2 декара получих 1 400 кг жито. Точно както едно време. Ти представаш ли колко са крали, вика, за да кажа, че по 200 кг. По 200 кг на декар изкарва. Какво чудо е било. Е, не може по този начин да се върви към благоденствие. Дай Боже нашия народ да се опомни, но не се опомни. Църквите са празни. Църквите са празни, където църквите са празни,
Болниците и затворите са пълни. Това е закон. Страна, в която църквите са празни, там затворите и болниците са пълни. Добре, да се молиме, имам тук няколко души само. Ние се молихме и нощи за тях, ама пак ще се помолим. Ако има нека нужда по-специално. За Бойка ще се молиме за работа. Предлагате и на две места. В почтите и на друго место. Да, кажи. Ама ви сега, тази Василка толкова така хитрува и защо ти се обажда на те? Тя ми знае телефона, защо не ми се обажда? Иска някой да я посети и каза, че... Еми как да я посети? Посетихме един път, синовете ядат и пият там и ние носим ядене, тия като бици са синовете. Ама той сега един е заминал за чужбина. Ми хитрува! Какво другия? Изплащал два апартамента. А, изплащал заедно. И ми се обажда по телефона. Обажда ми се по телефона. Брат Петре, да отидеш в почтата и да ми платиш тока. Аз да и платя тока. Викам, ти имаш двама яки синове, не моли да имаш снахи. Да ти платят тока, къде ме пращаш мен сега. И то най-големата вилица, да и платят тока. Вие разбирате ли какви хора са? Не платим. Посетили сме един-два пъти, занесохме и храни и други работи и тя свикна сега, ами моя син не иска да ме гледа и сега аз и да те гледам. Ами вие се молихте за мен и ми стана по-добре, елате пак, еми не може да идвам пак. Като си по-добре ще дойш тук. Тогава. И друго искам да ви кажа. Обаждат ми се по телефона непознати хора. Мога ли да дойда у вас да се помоли за мен? Не може. Е как? Е така. Не те познавам. Кой си? Какъв си? Аз съм брат Еди кой. Не те познавам. Знаеш ли къде е църквата Волина? Знам. Заповядай там се моли. Знам. Той дето ми се обади вчера. Тук ли? Аз ще дойда. Нема ми. Не мога да се разправя. По-рано се разправях. Идваха хора и от провинцията, ма непознати хора, не мога да приема. Защо? Защото знам един, два, три пъти ми се показва, че ми мажат дрехите с мръснотия, намазали се леглото с кръв, намазали там сипали в саксията и нямам доверие на никой. Вече на никой нямам доверие, защото ми казах там на пазара, ме пита един търговец. Имаш ли доверие на хората? Имам. На мен имаш ли ми доверие, че ще ти дам хубави праскови? Имам. Той ми премери прасковите, тожди в една турба и ми казва на довиждане. Това е най-голямата ти слабост. Запомни какво ти говоря. Отивам си вкъщи всички прастови скапани. Да имаш доверие на продавача. Проверявай си прастовите, проверявай си всичко. Това ти вика най-големият недостатък. Да имаш доверие на хората. Но ние по-старите, така сме учени да имаме доверие на хората. Сега по-младите, изчислявайте всичко. Добре, да се молим. Кажи си, страцете. Ами Тони, кой? Сина ми. Да, Тони. Обади се да се, като дойде на църква да се помолим за него, да се дойде в България сега, Бог да му открие момиче, защото той е преминал отдавна 40 години. Бог да му открие момиче, за което да се ожени. Да се задоми. Помолим да се... Викам да ние сме... А, не е така да стане, бе. Бог да му открие момиче. Той трябва да ходи на църква и да види там момичетата. И те ще се съберат, Господ ще ги събере. Аз знам такива хора, които Бог им откри, но никой не им открил. А лъже пророчици им казаха да се оженят и след това се разведат. И се наскърбиха. Ето има в
банки, една такава сестра, една пророчица е да се ожени за тоя. И тя отиде и пита пастера. Има някакво право, да се ожена ли за него? Девица от банки. Той симпатяга такъв. Ами да, той е много духовен брат. Много е духовен. Жени се и след сватбата, той паща за косата, събара я на земята, слага един лист и каза, пиши, на първо место в моя живот е съпруга, на второ место семейство, на трето место партията, на четвърто место Господ. И тя почна да пише, на първо место в живота ми е Господ. Бой! Бой! Къде ще дене това пастир? И разби това себе, разби тая душичка. Откровение. Не може с откровение, ще затъне си ти откровение. Да си се моли Бог да му открие. Не пророчици, защото са фалшиви. И ще ви каже един, че една такава пророчица, тя излъга, тук е умре и тя. Че не е вярно. Завела е някакъв арабин там. И тая сестра забременява от него и ражда едно дете, което не желае да го видят, защото е страшно. Физиономията му е страшна. И когато я ти, пророчице, къде е за... Не е вярно! Ето къде, че не е вярно и след няколко дни я дига един демон, удара от земята и тя се замина. Затова ви казвам, не се женете по такива откровени пророчества. Такива пророци са идвали и при мен. Величко Симеон. Бог каза да се ожени за Снежана. И аз сега викам си сложи ръката, защото имам нещо да те попитам. Той сложи ръката, свали си шапка. Величко, Бог ли ти каза? Искам да ти кажа, че ако излъжиш, ще паднеш като Анани и Сапира и ще умреш, защото ще направиш Бога лъжец. И Бог няма да ти позволи ти да лъжеш и да правиш Бога лъжец. Сложи си ръката, служи. Бог ли ти каза да дойдеш да ми кажеш да си жена за Снежана? Не, ме, брате, моля ти се, прости ми, бе. Там женорята в Божия църква казаха, дай това да го ожени. И така ли ще ме жените? Така ли ще ме жените? А той беше на почет. Брат Павел го качваше на вона там. Ела, брат Величко, той е пророк. Може да е бил пророк, възможно е. Но ако използваш дарбата, за да вършиш такива бъркоти, горкоти. Добре, ще се молим за Антоанет, Бог да му намери другар към живота. Такава по Божията воля. Обаче, ако ти каже, ако му каже Господ, тази е добра и не я вземе, после си негов проблема. Защото ние гледаме, нали, един брат мика, искам да бъде тънка и висока. Това ще е да една, да е тънка и висока и закъса, после и сега пищи. Тя е тънка и висока, обаче и змиите са малко тънки и високи, да не ми се сърди, ако ме чуе. Но това иска човека, това му даде Господ. Друг иска, друг случай, аз ти се взема за красива жена, може да е каквато и ще да. А тя ми казва, аз пък ще се ожена за инженер, какъвто и ще да е, но може да трябва да е инженер. И се ожених. Голема слава, Топърдия. След една година им присъствах на развода. След една година ходих на развод. Ето, единия иска инженер. Он не иска красива жена. Ето ти красива жена, ето ти па на тебе инженер. Каквото искаш, това получава. И съдята казва, виждам, че няма причина за развод. Обаче така да ми те иска, не мога да ти я поднеса на тепсия. Това беха думите на съдята. Разделям. И това беше върховният съд. Това е положението. Затова сестра Цецки да не се лъже по разни пророчици и ожени се за то, ожени се за то. Той лично трябва да си има откровение. И
това откровение трябва да го харесва това момиче. Не само откровение, Бог няма да го прати при някоя жена, дето я не харесва, която не му е по сърцето. Това Бог няма да го направи. А не само той, а и тя ще има същото откровение. И тя. Добре, да се молим. Слава на Радослав. Да, Радослав, за работа. И за мене, помощник. Кажи, Саше, за... За Сандра настинала е с хрема и някакво лекция при кръст. Настинала е, сам, добре. И аз имам болки. За ценка, за крака минали. От доста време и продвижа обикновено. Иначе няма болки. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Славиме Ти и Те величаваме, Свята Троица, един Бог в три лица. Благодариме Ти за тая книга, която до голяма степен е запечатана на човеците. И ние не можем да кажем точно това е така или онова, за да не сгрешим. Но ние виждаме, че ще дойдат събития върху земята, които ще изплашат всички и управници, и богатачи, и градоначалници, и военни, защото тая земя направи Изавел да се разтлее земята и ти ще очистиш, както и пише апостол Петър, и всичко по тая земя ще изгори. И в каква чистота и святост трябва да бъдем, за да оцелеем. И затова ние те молиме сега, помогни ни, Господи, все, що има да дойде върху Вселената за наказание, върху жителите на тая Вселена, да ни отмине. Амин. Да отмине и домовете ни. Амин. Господи, смили се и за страната ни. Молиме Те за църквата си в България. Не сме много, но Ти казваш, не бой се, мало стадо. Отец ми благоволи да Ви даде царство. В света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. Господи, благодариме Ти. Благодариме Ти и за този сън, който си дал на брат Ради, да не хвърля бисерите на свинете, да не хвърляме и ние бисерите на псетата, защото като се обърнат, могат да ни разкъсат. Ние те молиме, Господи, и да дадеш мъдри сърца, да ни дадеш Твоето директно ръководство от души и святи, на кого да говорим и пред кого да мълчим. Молиме Те, Господи, за нашите домове. Молиме Ти за нашите родове, за нашите роднини. Ето един по един Ти ме срещат с моите роднини. Едни приемат, други не приемат. Но ние Те молиме да ги привлечеш към себе си и да им дадеш шанс да наследат вечния живот. Нито един от тия, които сме събрани тук, да не отсъства от сватбената вечера на Агнеца Божи. Молим и Те за тия три момичета, които в събота беха тук и искат да си намерят другари и мъже, Ти да промислиш за тях. Молим и Те за Росен и за Антоанет и за Сашо, Александър от Горна Оряховица, Ти да промислиш да си срещнат другарки в живота и да създадат християнски домове, християнски семейства. Отново Те молим и за Методи, Господи, 20 годишен младеж, който е депресиран, който не може да понася баща си и сестра си. Смили се за него и развържи, Господи, го този демон, който го тероризира. Молим Те за изцелението на доктор Емил, който му е направена операцията. Господи, и Те молиме за пълно възстановяване. Милост за Кристина,
за Емилия, за Теменушка, за Николай, за другата Кристина и Розалия, за всички они, които са притеснени, за Любомила, за Павел, който идва между нас, молиме те, за Владимир и за неговия дом, за майка му Елена, за брат Кирил и за брат му Кирил, освободи го от хазарта, Господи, помогни му сам, не може да бъде освободен. Молиме те за Петя, дъщерята на сестра Теменушка, и цари очите й, и цари и краката й. Помилвай я, но най-вече и цари душата й. Господи, за да може да те приеме и да я видим между нас. Молиме те за Веселина, това детенце на една година и четири вече месеца, което е болно от церебрална пареза. Мъдрост дай на родителите да се покаят по мирния договор, те са християни, да се отречат от наследствено обремененост, това детенце да бъде възстановено. Милост за Ваня, Господи, покажи милост пред властите, пред следователите, мир и спокойствие и дай, но и дай и спасително покаяние. Освободи и нея и Валерия от това пленство на пастирките. Освободи ги, Господи. Мир дай в душите им и дай съвършено и целение на Валерия. Милост за брат Димитър, който е в Франция. Помогни му, Господи. Сили му давай. Укрепай го и пази го по пътищата. Молиме те за Галина и цари окото й. Стопи пердето на очите й. Господи, мощен и силен си, аз съм свидетел на такива хора, които са били царени от пердета на очите. Моля те сега за сестра Сашка. Господи, мир и спокойствие дай в нейния дом. Молиме те за Сандра, настинала е, Господи, укрепи здравето и силите, опази я съвършено. Молиме те и за това дете Добринка, което ти го върна от кома, 6. От май месец беше в кома и веднага след молитва то се размърза и излезе от кома, започна да се храни. Но ти каза, Господи, че майка му е трън да се покае, а тя се е разсърдила на това откровение. Господи, да не пострада детето заради нея. Доведи майка му до спасително покаяние. Господи, смили се за сестра Бойка и промисли коя работа да захване и дай да се мобилизира, дай сили, и цари бъбреците, и цари очите, дай съвършено и царение на бъбреците и на очите. Ако има друг проблем в тялото, и цари тялото. Господи, помилвай брат Ясен, укрепи го във вярата, помагай му, употребявай го. Сине Давидов, моля те за брат Христо и за неговите проблеми. Молиме ти за брат Панчо, укрепи го. Молиме ти за Радослав, за работа да си намери и сестра Мария и целият дом и род. Мило за брат Димитър, спаси роднините му, баща му, майка му, целият му дом и род и пази го в работа да не се отклонява. Мило за Боримира, Господи, изцерищи твоята жлеза и дай мир и радост в живота й. Мило за брат Ради, пази го, употребявай го на Божията нива. Мили се над сестра Иванка, Господи, ти знаеш нейните мъки и страдания. Не е вярвам, че ти си мощен и силен да изправиш на краката. Благослови сестра Ваня и нейния дом и дъщерите и зетевете й. Господи, мир дай в дома й и употребявай я
на Божията нива, както на Тебе е угодно, но пази я да не се отклони нито наляво, нито надясно, но държи Словото Божие. Молиме Те за сестра Цецка и нейните синове, и Васил, и цели го, Господи, от тая коварна болест, и цели краката му да може да се движи и да идва при нас, Господи. Молиме Те за сестра Станка и нейното семейство и нейния дом и род, благослови ги, помилвай ги, пази ги от всяко зло. Молиме Те, Господи, за брат Димчо, моля Те да го бронираш срещу нечестивите човеци и в работа, и по пътищата. Благослови дома му, сестра Гергана, баща му Димитър, майка му Ваня. Господи, помилвай, дай съвършено здраве и промисли за работа на Красимир. Ако е волята Ти, да замине за Германия. Ако не, тук му намери работа в България. Господи, пази го от лоши приятели. Молиме Те, Господи, за моята сестра. Тя пътува за 90-те години и има много проблеми с хората около нея. Дай да погледне на себе си, на здравето и да не се притеснява. Молиме Те за нейния дом, за Румяна, за Мишо, за Тодор. Спаси ги, помилвай ги, Господи, и води към спасително покаяние. Ние Ти благодарим за Румяна, че я върна от смърт в живот. Благодарим Ти, Господи. Молиме Те за сестра Ана, която е налегло. Ние я посетихме, Господи, освободи от страха, че ще иземат апартамента, че ще умора заради апартамента. Освободи от този страх. Говори директно, Господи. Директно говори в сън, в нощно видение, да се отпусне. Защото и апартамент, и къщи, всичко тук ще оставим. Важното е тя да бъде при Тебе. Помилвай тази измъчена жена. Тази самотна женица и измъчена, Господи, помилвай я. Прости греховете й и цели тялото й. Унищожи раковите клетки в тялото й. Дай пълна победа и царение. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, благослови църквите си в България, служителите си, всички ония, които разнасят Библия, Евангелие. Господи, пази ги от всяко зло и радвай сърцата им и отварай врати за благовестие. Благослови това място, освети това воли в утрешния ден. Събранието благослови и бъди тук с сестрите и с братите. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и сила и слава во веки веков. Амин. Ако има видение или откровение, нямам ясно видение, нещо ясно откровение, обаче като се молеше за другите хора, си спомних за брат Пантела и Митнистрат, не го сказах, Панчо. И като си спомних, си така ми идва телевизионен пост, защото той е пошел пак да го боли кръст.
телевизионен пост, сигурно трябва да намалите да гледа телевизия, не знам. Това е. Си спомня, че преди години ти се молеше за едно младо семейство. И каза, бе, разбих си съня, те нарочно си се молил. И тогава ми се каза, телевизионен пост за момичето ли там, не знам какво се на тогава. Телевизионен пост, пач имаш и да слушам. Когато каза, че земята ще изгори, се вижда една голяма горяща факла, обаче наоколо е тъмнина. За домовете ни, роднините ни и близките ни, мъже са се хванали за ръце и играят хоро, обаче са облечени в тъмни дрехи. За Методи, който мрази баща си и сестра си, главата му е сложена на дръвника и отгоре един мъж замахва с секира да отече главата. За Петя, ще бъде и терена, когато дойде в църквата. Амин. Да дойде. За Димитър, шофьора във Франция, значи бял кон с конник тича покрай камион по пътя. Ами около него това белия кон дано да е Христос, защото по-натам 19 глава говорим с друг бял кон, нали не този с лъка. Така да. За Бойка е облечена в тъмно син антук с кантове и бяга на място. Може би трябва да спортува, да. Трябва да спортува. На място не тича така по пътя, на място. За Иванка, която е на количка, я виждам с два бастуна да върви. Да опита. Може и да стане. Може да стане. Да стане. За Васил. Значи виждам двойка фигуристи, мъж с черен костюм и жена с бяла рокля, танцуват по леда. Васил продължава да се пързаля. Само, че по леда. За Красимир, за работа. Ако не търси, няма да намери. Не трябва да търси. Работа. Работа се намира с търсене. Като знае какво искаш, отиде. Това има и обяви, огромни сайтове търсят, намират в бюрата по труда. Е пълно с обяви за работа. Сега като не иска да взима 600 лева, колко ще иска да взима? Почва се с малко пари. За Ана, която се страхува, любовта изпъжда всеки страх. И за разпространяващите Словото Божие сеят семе, жито. Хвърлят жито, да сее се, така е. Бъде засято в земята. Това е. Ами да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и църквата на Господ Иисус Христос в България и в целия свят от сега и до века. Амин! Събота Господна, нали знаете?